А на предишните избори, когато са се печатали бюлетините за местните избори, бригада от жени са работили до 3 часа сутринта. Казвам го най-отговорно и съм готов да го потвърдя пред прокуратурата. До 3 часа сутринта са работили с бюлетини, които са били попълвани лично от тях. На което аз поставях веднага въпроса: а за кого сте попълвали бюлетините? Отговорът беше потресаващ за всички партии. Питам отново: как всички партии? Ами, за всички тези, които са в парламента, казаха. Така доста бяха объркани. Втори път ги попитах: сериозно ли говорите? Да, попълвахме, но не за тези избори 2014 година, подчертавам. За 2013 година месец май бяха и за предишните местни избори. Те вече са напуснали и не работят в печатницата в Костинброд. Когато се завърнах в София и го разказах на моите колеги, никой не се изненада. Казвам го за първи път пред медия. Господин Енчев, това е шокиращо.